къде може да изпитате истинско духовно преживяване, едновременно на възторг и умиротворение. Това е манастирът Монсерат. Монсерат е място на поклонение, легенди и спиращи дъха гледки. Ако сте в Барселона и решите да отделите един ден за това уникално преживяване, то изходната точка е площад Испания, откъдето трябва да вземете регионалния влак по линия 5, R5. Предварително трябва да сте решили дали ще използвате въжената линия или фуникуляра, чрез които след като слезете от влака ще се изкачите до манастира. От това зависи на коя спирка ще слезете. За кабинковия лифт спирката на влака е Aéri de Montserrat. Това е и варианта, който използвах аз. Манастирът носи името на планината Монсерат, където се намира. На каталонски Монсерат означава изсечена, назъбена планина, тъй като представлява комплекс от назъбени, голи скали. Манастирът е създаден през 11 век. Както разказва легендата, началото е поставено с откриването на светинята на обителта Черната Мадона. Статуята на Черната Мадона е била открита в пещера на планината Монсерат от овчари през 9 век, които били привлечени от мистериозна светлина. Когато селените и духовниците се опитали да преместят статуята, тя станала необяснимо тежка, което предполага, че девата сама избрала да остане в планината. Това чудно събитие накарало местните да се откажат от идеята за преместване и на мястото на откритието да построят параклис. През 11 век тук е основан бенедиктинския манастир Санта Мария де Монсерат. През 1025 година от абатът на Риполи Олиба. С времето манастирът Монсерат се превръща във важно място за поклонение. За да стигнете до Муренета, както я наричат местните, трябва да се подготвите да чакате на дълга опашка, минаваща през коридорите на манастира. Тук определено цари една особена мистична атмосфера, подсилвана както от мястото, на което е разположен манастира, многото легенди и самата обстановка. Едно от предположенията е, че Черната Мадона е изработена в Йерусалим от Свети Лука и е донесена и скрита в планината през 50-та година след Христа, което означава, че това е преди едикта за толерантността през 313-та година. Според поклонниците, Мадоната изпълнява молитвите на хората, които я посещават. Заради сторените от нея чудеса, тя е покровителка на Каталуния. Легендата за откриването на Черната Мадона разказва още, че в мига, в който овчарите видели светлината и се приближили, те чули ангелски гласове, които идвали от скалите на Монсерат, изпълвайки въздуха с ефирни и хармонични звуци. Именно тази легенда вдъхновява монасите да създадат през 13 век Есколания, един от най-старите хорове на момчета в Европа, за да възпроизвежда ежедневно ангелските песни в чест на Мадоната. Някои вярват, че когато хорът пее, ангелите се присъединяват към момчешките гласове в свещена древна хармония – мост между небето и земята. Църквата на манастира се нарича Базиликата на Монсерат. Намира се в атриум или вътрешен двор, известен като атриума на абат Аргерих. През периода 1952-1956 година е украсена от Хосеп Обойлс и отец Бенет Мартинес. В
Впечатляваща е не само фасадата на базиликата, но и пода на атриума, който е изработен от черен и бял мрамор и е вдъхновен от пода на Капитолия в Рим, проектиран от Микеланджело. Фасадата на базиликата, изобразяваща скулптурите на Христос и 12-те апостоли, е дело на Франциск де Паула дел Вилар и е изработена от двама братя – Венанси и Агапит Валмитяна през 1900-1901 година. Самата базилика е построена в готически стил, който се смесва с ренесансови елементи и традиционни каталонски. Централният кораб на църквата е дълъг 58 метра и широк 15 метра. Куполът е висок 23 метра. Днешният вид на манастира датира от 15 век. През 1811 година е разрушен от Наполеоновите войски и след това възстановен в по-функционален стил. Устоява и в размирните времена при диктатурата на Франко. Въпреки забраната, тук в Монсерат продължават да говорят и отслужват литургия на каталонски. Манастирът е убежище за преследвани от режима на Франко. Отказаната съпротива срещу диктатурата определя монашеската обител като важен символ на каталунската независимост и борбата срещу потисничеството. Историята на манастира разказва и за духовното пътуване на Игнатий от Лойола. През 1522 година свети Игнатий от Лойола, бъдещият основател на езуитският орден, посетил Монсерат на лично поклонение. След престоя си тук, той оставил меча и посветил живота си на духовността. Мястото, където е построен манастирът Монсерат, е уникално. Обителта е скътана в лоното на гигантски отвесни скали, които като великани пазачи бдят над дома на Черната Мадона. От площада се разкриват зашеметяващи гледки към долината. Околността предлага доста пешеходни маршрути. Пътеките водят до гледки, древни скитове и живописни места. С фуникуляр може да стигнете и до най-високия връх Сан Херони с височина 1236 метра. Благодаря, че изгледахте до тук. Ако видеото ви е харесало, дайте знак с бутона лайк, оставете коментар и се абонирайте за канала. Благодаря!